на 244 светлинни години от Земята, един звезден наблюдател улавя нещо необичайно. Първоначално, това просто отклонение. Лек, почти незабележим тласък в движението на една звезда. Някакво невидимо тяло я дърпа, кара я да се клати като вятър в короната на дърво. Но това не е обикновен вятър, това е гравитация. Обектът, наречен Геа-4b, не би трябвало да съществува. Това е Супер Юпитер, гигантска газова планета, чиято маса е 12 пъти по-голяма от Юпитер. Със своите 570 дни орбитален период, той е твърде студен, твърде далечен и твърде масивен, за да обикаля такава малка звезда. Това противоречи на всичко, което науката е приемала досега.